Какво ден продължава? 2588 лева на месец са нужни за издръжка на тричленно семейство, според КНСБ, а 1438 лева е необходимият чист месечен доход за издръжка на живота на един човек. Това са данните, които представиха от Института за социални и синдикални изследвания към КНСБ за четвъртото тримесечие на 2023 година. С темата се захващаме тук с моите гости, доцент Щерьо Ножаров и Виолета Иванова, която е на пряката ни линия. Тя е заместник директор на въпросния институт за социални и синдикални изследвания на КНСБ. Здравейте на двама ви. Здравейте. Здравейте. Чудесна ни е връзката. Първо ще дам думата на вас, госпожо Иванова. Какъв е основният извод от това изследване за четвъртото тримесечие на 23-та година? Можем да го сравняваме с предишните данни от изминалата вече 23-та година. Какви са тенденциите? Най-общо казано, издръжката на живота продължава да нараства и оттам и заплата за издръжка, макар че имаме по-слаби темпове през годината, особено след второто тримесечие, но все още този слаб ръст на издръжката на живота, който отчитаме през последните тримесечия, води до по-високи нива на средногодишната издръжка на живота. При това трябва да се знае, че миналата година достигнахме високи нива. Годишната издръжка нарасна с близо 17%. В момента имаме продължаващо нарастване на годишна база с 6,4% на годишна база. Това плавно нарастване през месеците, естествено имаме при някои стоки и така да кажа един пренебрежителен спад, но все пак при някои стоки имаме и намаление на цените. Това плавно нарастване през месеците де-факто не успокои българските потребители и българските домакинства, защото се запази усещането, че на пазара има инфлация. Тоест, цените продължават да нарастват при вече достигнати високи нива. Какво означава това? Това е призив едновременно към държавата за увеличаване на заплатите на държавните служители, от друга страна към бизнеса, който да увеличава пък заплатите в частния сектор или нещо трето? Така. Наблюдението, което правим, ние го съотнасяме към средния осигурителен доход към месец ноември са излезли данните. И това показва, че доходът плавно нараства, макар и не е достигнати съществени нива на намаление на дела на лицата, които са с заплата под издръжка на живота, доходът необходим за издръжка на живота. Или в цифра ще ви кажа, през месец ноември 64% от работещите на трудовоправни отношения са получавали доход, който който е под заплата за издръжка, тази, която казахте за един работещ, 1438 лева. Наблюдава се едно намаление на дела, след като миналата година са били 67%, дори 67,5%, леко намаление, но все пак този дял се запазва около 2/3 от работещите в България. При това се наблюдава и намаление на работещите до 1000 лева. Предходната година този дял е представлявал около 43%, сега се задържа около 40%. Тоест бихме казали, че се усеща лек ръст на доходите от труд и това естествено е резултат от усилията, които направи КНСБ с протестни действия и в всички структури за увеличение, особено в обществения сектор. Благодаря на средствата за работна заплата. Благодаря ви. Давам думата на доцент Щерьо Ножаров. Как изглеждат нещата обаче през погледа на бизнеса? Обикновено синдикати и бизнес сте в невероятен сблъсък по темата повишаване на заплатите. Какво показват тези данни на КНСБ? Изненадват ли ви? И всъщност вярна ли е тезата на госпожа Иванова за това, че основен извод е, че инфлацията продължава да се покачва? Аз бих репликирала с оглед на данните като журналист, с които работя, но пък ето,
техните данни, техният анализ показва наистина нарастване на числото за издръжка и на човек, и на домакинство. Публичните институции дават наистина различни цифри за инфлация, които са много по-ниски. Финансовото министерство прогнозирало за цялата година 4,8%. Европейската комисия само 4% инфлация. Докато в същото време ние сме шампиони по темп на нарастване на доходи в Европейския съюз. Вярно, че тръгваме от по-ниска отправна точка, но от друга страна и цените са ни много по-ниски от техните. 19,6%, не знам защо госпожата от КНСБ казва, че... 19,6% за... Минималната работна заплата нарасна спрямо от 2023 година, т.е. 20%. Тя казва, да, има малко нарастване на доходите и ние, казва, го виждаме един вид положително. 20%, аз не знам дали е малко нарастване на доходите. Например, ако лихвеният ви процент по кредита стане 20%, това не малко казвайте, ще бъде. Не думайте, да, моля ви, такива числа за... В финансите 20% са страшно много, нали? Отделно имаме нарастване на средните заплати спрямо миналата година. Частен и публичен между 11-17%. Така че ние въобще не говорим за малко нарастване на доходите. От друга страна, трябва да гледаме паритет на покупателната способност. България вече достига 61% по паритет на покупателната способност от средния доход за ЕС, което е високо. Тоест ние гледаме не само техните номинални заплати в ЕС, а какво може да си купим и цените нашите спрямо техните. А от друга страна вече стигаме до цифричките на синдикатите, по-точно на КНСБ, ние не знаем по каква методология те изчисляват тия цифри. Това не е държавна институция, не е държавна методология. Тази методология не бих казал, че е изцяло публична. Такива методологии има в научните публикации десетки. Как са стигнали те до тази цифра? Защо да не са 10 000 или защо да не са 1000 лева, нали? Например? Защото по различните методологии може да излязат различни цифри. Все пак КНСБ не е НСИ, нито Евростат. Ние водим дебати, да кажем и друго. Доходите и разходите в София са много по-различни от доходите и разходите в Монтана. Те вадат една средна цифра и я хвърлят. Някой софиянец може да каже малко, някой от Монтана и Видин може да каже много, трети от Враца, Кнежа и така нататък може да каже нещо друго. Значи некоректно е да се хвърля една цифра за цялата страна, защото ако влезем в заведение в София и в заведение в Монтана, няма да се еднакви цените, гарантирам. Добре, отначе отиваме към финала на разговора. Нека да се ориентираме и по-бързичко да си отговаряме и вие самите на зададените реплики. Госпожо Иванова, първо, моля ви, само да ме изслушвате, моля ви, защото нямаме време. 19,6% минимална работна заплата ръст. Това малък ръст ли е за синдикатите? Така, сега първо искам да кажа, че ние работим с данни за 2023 година за средна работна заплата и среден осигурителен доход. Тоест, нашите изчисления показват, че към трето тримесечие на 2023 година средната работна заплата е нараснала с 14,7%, но учитайки инфлацията за годишен период, то имаме ръст едва с 4,8%, т.е. нямаме и 5% реален ръст. Т.е. приспадате инфлацията и се получава на практика реален ръст от 4%. Разбрах, аз това останах вече. Да. Сега, така. Говорим за минимална работна заплата 24-та година, нарастване с 19,6%. Да, но да кажем, че 22-та година реалният ръст на минималната работна заплата беше минус 0,7%. Тоест, в рамките на тия две години ние се надяваме, че ще се покрие инфлацията с този ръст и той трябва да продължава. Защото минималната работна заплата като размер е на най-ниското ниво в страните членки на Европейския съюз. Въпреки това увеличение от 19%, но забележете, ние имаме 19% ръст, но съвсем скоро Еврофондацията излезе с данни, че Полша, Хърватия имат около 20% ръст. Тоест ние не сме и в първата
първата позиция да говорим, че нашия ръст на минималната работна заплата е силно изпреварващ всички държави. Тоест, казвате, не сме шампиони по нарастване на доходите, както казва доцент Ножаров. Но по инфлация, по основни хранителни продукти сме на първо място. Особено по хранителни стоки сме около 6-7 място по ръст на хранителните стоки. Добре. И отговорете сега на финала за методологията. Как изчислявате тези данни? А методологията се изчислява на базата на потребителска кошница, която е качена в уеб страницата на КНСБ, и тази методология се актуализира в рамките на 5 години. Т.е. самата потребителска кошница се актуализира, то не повече на 5 години от 10% от продуктите. Методологията е издържана и е верифицирана от анкер, които се занимават с методологията по заплата за издръжка, с определени тегла и продукти, които отговарят на калорийните норми за всеки един работещ, съобразно тяхните домакинства. Ние изчисляваме за конкретен работещ, трудещ се, и на базата на скалата, използвайки на Евростат, скалата, че всеки следващ член на това домакинство трябва да споделя всички тия отговорности, то тогава добиваме представа за тричленно семейство, или много добре е обяснено, да, че едно тричленно семейство трябва да получава 2588 лева доход за издръжка при двама родители и едно дете до 14 години. Благодаря ви много. Благодаря ви много, госпожо Иванова. Благодаря ви. За съжаление, времето ни приключи. Ние ще проследим подробно и в детайли в новините данните, които днес официално са представени пред другите колеги. Доцент Ножаров, финални думи от вас. Финални думи. Чухте отговорите на госпожа Иванова. В такъв тип методологии, аз както казах, тя не е съвсем публична, последната актуална тяхна, понякога влиза и пияно в тази потребителска кошница. Всяко семейство ли има нужда от пияно, например? Ние трябва наистина да разгледаме. И е много интересно какво влиза, ако влезем в подробния списък, защото това доста изкривява данните. Аз работя по цифри на Евростат, Еврофундация. Аз мога да спомена и някои вестники, да изкарам други цифри. Официалните цифри са на Евростат, така че те са различни. Последни думи, наистина едно изречение. Заплатите в обществения сектор продължават да бъдат по-високи от тези в частния сектор, така че е недопустимо да се говори за увеличение там с адекватен или по-голям процент. За обществения сектор са по-високи, средно, отколко частния. Средно говорим. В средно са по-високи от частния. Благодаря ви, доцент Ножаров, за това, че бяхте наш гост. Уважаеми зрители, бърза реклама и влизаме на политическия терен, но с политическите наблюдатели.